Казват ли старото училище? Различно. А при теб? Ами, има едно момче, казва се Джастин. Нова свалка, а? Той е различен, но пък харесва една звезда Селена. Тя при теб ли е? Да. Ох, от нея няма отърване. Тейлър! Здравей, Майли! Здрасти, добре ли си? Да. Хей, знаеш ли кое е момичето, което току-що влезе в съседната къща? Защо питаш? Без причина. Просто ми харесва. Ти добре ли си? Това е едната пачка от стария ми клас. Отвратително е. Момчето, което харесва, ме влюбен в нея. А сега и ти ли? Яй погледни кривите зъби. Според мен са очарователни. Оф, не си добре. Но все пак, ако ти си с нея, Джастин ще е само мой. Ще ти помогна да я спечелиш, но тя ще си остане мой враг завинаги.